Графа се обърна! Графа се обърна! Какъв е гаден тон! Как последния момент? Аз въобще не го видях. Заслужаваше го. Заслужаваше го, Мими. Здрасти. Здравей. Здрасти, добре дошла при Боже, мен. колко си хубава. Аз съм много щастлив. Как се казваш? Мария. Мария? Да. Най-хубавото име. Жена му се казва Мария, за това. Откъде си, Мария? От Варна. От Варна? Не, най-хубавият град. Такава музика ли обичаш да пееш? Обикновено да. Но във всички случаи пея каквото ми хареса, каквото ми душа иска. Емо не само рок и други неща пееш. Естествено. Балади пееш ли? Да. Ето. Ето. Значи аз имам интуиция, като зодия рак. Нещата съм ги усетил. И аз съм зодия рак. Да. Затова отборът ти е... Не, аз бях много на ръба в интересни си. Също така. Но, Влади печели. Това е. Съдбата реши. В момента всичко е ето така. Защото наистина не му... Още съм шокирана от това, че Графа се обърна. Точно на него се надява. Факта, че този велик певец в моите очи оцени таланта ми, за мен това е огромна чест. Ще работя здраво и ще му докажа, че не е сбъркал.